Какво става, хора? Гледате отново някакво тук видео на човек, ето стрима от терасата си, защото само тук му стрима явно и да снима видеа. Така, първо, дали знаете как като малки еко сте намерили YouTube и сте видяли всички тези ютубъри и сте си казали, искам и аз стана ютубър, да качвам видеа всеки ден, да правя това, да правя онова и накрая нищо. Така, днеска за това ще говорим, тъй че без въпроси долу в коментарите за кое е това видео, защо това, защо онова и това е. Представете си, че сте на 10 до 12 години, някакво на училище се, връщате се у вас, а майка и баща ви се карат, че не сте си оправили страната и че не сте си написали домашните. Имате някакъв там телефонете от сцената на магазина за левчето и си отваряте телефона и откриете YouTube. И някакво ви излиза пакта. И всички тези OG ютубъри. Някаква пакта, Чарли Танев, Емил Конрад. И някакво ти виждаш видеята, виждаш как примерно с пакта общност от хора, които правят нещо заедно, там, това, правят някакви видеа на теб и ти си кажеш, вау! Искам и аз да го правя. И някакво търсиш си, примерно в Google превъртле, някакъв видеоскенер, брат, не знам. И някакво намираш тая така китайски изглеждащия и викаш на какво сливам и си виждаш 50-те игри в телефона, които си играла по 20 часа сигурно всяка за последните 10 дена. И някакво пускаш рекординга на телефона и играеш играта. И някакво видеото ще е от падъка "Здравейте, пичови, И някакво такъв тип видео от тогава в твоето време, братле, са били някакви такива, ето си пуснал видеорекордера, пуснал си играта и си чува как майката се кара, ти едва се чуваш и видеото е с 0% обработка. То ти дори не си знал тогава какво е било това, братле, ама. И без thumbnail също. Сега, от моя личен експириенс това се е случило. Сега, аз не мога да гарантирам всеки, ама това се случи при мен. Аз много добре си спомням как нямах дори пари за Майнкрафт. Имаше някакви фейк игри в Google Play, братле, там някакво Майнкрафт Deluxe Edition, брат. И някакво изтеглям си най-cheap old looking видео рекординг app. И го пускам, брате, и си цъка и го пускам с някакво много шално заглавие. Примерно, играх тази игра, защото няма какво да правя час-две. Сега да не говорим, че много късно и от... Сега да не говорим, че много късно открих YouTube, брат, на моите цели скромни 12 години, при цели 5 години. Но да, някакво почваш, някакво... първите ти видеа се чувстваш ексайтнат, някакво, да, това ще правя, нищо ще не знам как се прави. Някакво гледаш тук и там, какво правят другите ютубъри и ти викаш, аре, и аз ще го направя, нещо такова. И някакво всичко ти е хубаво, забавляваш се, докато един ден просто не решиш да се откажеш, защото вече ти е скучно или защото не успяваш нищо да направиш. Но повярвайте, аз много пъти се отказвал, ама този път ще е различно. И какво оставаш си YouTube канала, дето го фолват 5 човека, където е баба ти, леля ти, баща ти и двамата ти приятеля. И някакво повече забравяме за този канал, някакво повече няма да го видим. И някакво след този опит забравяш за твоя канал и се надяваш просто някога твоите съученици да не ти го намерят, братле, защото тогава ще видят всичките тези видеа, брат, които най-вероятно след години ще искаш да не си ги качвал и ще съжаляваш. А повярвайте, и това на много хора се е случило. Сега има го и другия случай, в който ти отказваш се и след 2-3 години се връщаш пак да пробваш пак. И някакво този път ще кажеш, поп, сега ще го направя по-добре, сега ама компютър, защото преди не съм знал кое е било компютър, сега имам това и това. Ама знае ли какво да направя? Не. И общо взето сайкъла се репитват и правиш видеа, правиш това и това. Докато не ти е забавно и някакво пак го има случай, в който или се отказваш или продължаваш, брат. И някакво имаш два варианта, ти се отказваш
Или в другия случай те сигурно 0,1%, в който го правиш, е да продължиш да качваш, докато не успееш. Сега не казвам, че няма такива примери, които примерно това са правили. Аз съм длъжен да го кажа. Добре, сега искам да обърна внимание към TikTok и Instagram. Нека започнем с TikTok. TikTok е пример за това как някакви простаци с 2-3 видеа могат да избухнат и всеки да ги знае, брат. Което не е много добра репутация, ако питате мене. Но някакво, ако отворите TikTok, сигурно ще видите много деца как правят някакви подобни работи, защото виждат точно тези работи, които избухват в TikTok. Като например чеченеца. Сега знам, че чеченеца е стара бима, но трябваше да го вкарам сега. Затова е сети. И памеца. И някой му виж как от това деца да правят някакви Майнкрафт видеа и някакви игрички, брат, да пускат пълните глупости за гледания. Но наистина мога да благодарим на нашите инфлуенсъри, които им показват всичко това казино, всички тези простащини. Сега не казвам, че не може тук там да има малко смешки, брат, и такива работи, ама понякога става прекалено човек. И това е наистина голям проблем в нашето общество, че има твърде много простащина, братле. Някой твърде много е популяризирана днешно време. Но нали вие всички тези TikTok видеа, брат, и примерно това дете, брат, има Instagram. И му виждаш някакви локални снимки, брат, с пациентцата, с някакви профилни снимки, брат, с кръв, които са били вайрал преди 6-7 години. Но наистина, какво се случва в Instagram, човек? Някакво ти можеш да си скролваш, брат, там и някакво ще излезне някаква жена, братле, която е чисто гола. Или ще видиш, брат, едни и същи снимки, братле, някакви братлета се снимат по един и същи начин, брат. С едни и същите сторита, брат, много тегави, брат. Но знаете ли каква е истината между всички тези работи? Ти ако си сериозен към всичко това, което казах до сега, за това почнеш да правиш видеа, да се научиш как реално да ги правиш. Ако наистина се заинтересуваш, мога да направиш нещо добро реално и не да е пълна бузичка. И наистина, ако си сериозен към това, може наистина да се получи. Ако това реално ти е мечта, не го правиш заради парите или за гледанията. Аз наистина вярвам, че на всеки може да се получи. И вие би трябва също да вярвате в това. В това, че ще успеете, в това, че няма да се откажете. Най-важното е да не се откажете в този живот, защото откажете ли се някакво... Вие сами се предавате от това, дето искате да правите. И няма да съм виновен, примерно, че съм ви помогнал или че сте родени по такъв начин с тези условия. Всичко зависи от вас. Не от майка ти, не от баща ти, от самия тебе. И колкото по-рано не го осъзнаеш това, няма да успееш. Няма сега колко време се получи видеото, 8 минути и мисля да стигаме до тук. Мисля, че се изчерпах горе-долу, сега толкова си мога. Няма много големи експириенс в правенето на YouTube съдържание като цяло контент креаторстване, но бих се радвал, примерно, да ударите един лайк, да ме събнете. И наистина знам какво повече да кажа, освен наистина обичайте се, обичайте това, което правите, правете това, което обичате и това беше от видеото. Ай, чао!